Здравейте, приятели на баскетбола. Включваме се на живо от столичната зала Триарица, където предстои да наблюдаваме и първият двобой от тази вечершните срещи в Българска баскетболна лига. Започваме с регион Запад, Б група, съставите на ВИС и Политехника Б един срещу друг. Седи на тази среща Младен Субашиев и Божидар Йорданов. Домакините от ВИС с номер 0 Траян Димитров, 7 Николай Саров, 8 Димитър Гатев, 14 Владимир Петров, 7 Ави Митрани, 34 Георги Кръстев, 88 Младен Димитров, треньор Димитър Гатев. Срещу тях домакините от ВИС в бяло, в оранжево Политехника Б с номер 3 Георги Михайлов, 6 Петко Петков, 8 Александър Тодоров, 10 Персиан Парванов, 13 Павел Манолев, 44 Антони Стамбулийски, 66 Боби Петров, 77 Александър Павлов, главен треньор Янко Янчев. Всичко е готово за началото на този двобой. Първи от втория ешелон на Запад за 2021 година. Както и колегата Константин Касаров поздрави в залата. Успех на всички отбори и дай Боже тази година да нямаме такива отлагани, да преодолеем тази пандемия. Какво е класирането в регион Запад Б? Начало с спортните таланти с актив от 20 точки, следвани от Фудкорт с 18, толкова има и Брикс. Тези три отбора са откъснали напред. Веднага след тях са именно тези два състава, които виждате на вашите екрани. На четвърто място е Политехника без 13 точки, а техните съперници са 5 с 12. Политехника 4 успеха, 5 загуби. Опонентите им 3 победи и 6 поражения, така че очаква сме равностоен двобой. На 6-то място е THC с 11 точки, толкова имат и 7-я спортни настилки Zoom Design и 8-я Voltron. Двата отбора вече се срещнаха веднъж в 5-я кръг, когато в много успорен двобой Политехника се наложи с 65 на 61 точки, което още веднъж потвърждава, че са много равностойни двата отбора. Надявам се да ни покажат един хубав, зрелищен, атрактивен и интересен баскетбол в следващите 90 минути. Ето го и първият серийски сигнал на тази среща, който явно ще бъде повторен, както и днес бе хвърлен кръста два пъти в водите на Варненския залив. Малка препратка към днешния празник. Честит имен ден на всички в този свят празник Богоявление, които празнуват имен ден, а за любителите на баскетбол, надявам се, ще останат доволни от това, което наблюдават в ефира на B1B Sport TV. Още един матч предстои тази вечер, анонсирам след края на тази среща. По програма трябва да започне в 21:30. Това е срещата между Правец и Микс, също много успорен двобой. Два изключително приблизени сходни състави, които играят интересен баскетбол, така че със сигурност ви очаква интересна вечер. Ето ги първите три точки, отбелязани за оранжевите от Политехника, които повеждат в резултата с 3 на 0. Добре ще различавате двата отбора. Още с представянето на тимовите видяхте, че изключително малко на брой резервни играчи притежават и двата щаба, така че трудно ще бъде да издържат. Първи две точки сега отбеляза за домакините в бяло Траян Георгиев с номер 0, 2 на 3. Освен него виждаме започва Георги Кръстев с номер 34. Няма как да не го забележите. Високият и снажен център на домакините в бяло. Останалите, които започват, това са играещия треньор и капитан Димитър Гатев с номер 8. С номер 7 Николай Саров. Виждате го в подкошието. И последния от стартовата петица. Сега ще ви кажа кой е. Персонално там се пази. Виждате колко внимателно. Но успяха все пак оранжевите да обележат нови две точки. 2 на 5. Ако не се лъжа, петия в стартовата петица по ръста, така може би. Сега се оказа и той е доста учуден. Още една добра атака и нови две точки за Политехника. Антони Стамбулийски с номер 44 бележи. Вече 2 на 7 за оранжевите. Добро начало за тях. С номер 3 Георги Михайлов. С 6 видях Петко Петков. Сега отново неразбирателство и нови две точки за Политехника.
бележат с номер 66 и Боби Петров е това. И това е и петицата, която започва. Отново стамбулиски, най-високия на терена, 202 см поне. По последни данни. Още едно хубаво изпълнение и още една тройка. 2 на 12, наистина страхотно начало за Политехника. Защото аз не очаквах такъв ударен штурм още в първите минути. Кръстев сега успя да върне две точки и ще изпълни един наказателен удар, тъй като бе фаулиран при стрелбата, но много силни първи 2-3 минути на Политехника бе. Не е тайна, че има доста играчи, които играят и в другия отбор на Политехника, състезаващ се в западната група. Има взаимозаменяемост, така че няма нищо лошо да им се дава повече игрови минути. Да видим Кръстев дали ще реализира. Прави го. 3 точки за него и 5 за неговия отбор. 3 минути от началото на двобоя. 5 на 12 за Политехника. Ударно начало на оранжевите. Петко Петков, един от най-опитите на 40 години. Играча с номер 6 в оранжево. Антони Стамбулиски, преди малко го видяхте, който реализира два поредни коша, е само на 20 центъра на Политехника. Юноша на Академик Варна. Кръстев добре разиграва тук към Гатев. Не успяха по най-добрия начин да обладят. Мисля, че Владимир Петров бе това, който не се справи по най-добрия начин. Сега отново неразбирателство, но продължава атаката на домакините. Изключително коректен двобой. До момента нито едно нарушение. Опит за стрелба от зоната за 3 точки. Ние и Боби Метров над всички овладя отскочилата от таблото топка. Още един опит за попадение от тройката. Не успяха. Димитър Гатев сега тръгва само в атака. Добре се справи Гатев, но неговия съотборник тук, в случая Владимир Петров, се позабави малко и бе фаулиран. Отбелязваме ето второ и личен фаул на Стамбулиски. Много бързо натрупа, две персонални нарушения, центъра на Политехника. Да видим сега дали ще се реабилитира за малко по мудните си изяви до момента Владимир Петров. Явно се още не може да влезе в игровия ритъм на двобоя. Сега обаче го направи с втория си опит. 6 на 12. Самия факт, да ви споменах, че в първият двобой двата отбора са облязали по около 60 точки. Сега са игра с неволно, разбира се, с лакът. Петко Петков, дриблирайки, удари персоналния си пазач. Нямаше, разбира се, никаква умисъл. Димитър Гатев, не е Гатев това. Да, няма нищо сериозно. Това е Траян Димитров, който отново се връща на терена. Да се завърша мисълта, че не са от най-резултатните като точково изражение. Върчат предимно на стабилна защита и на постепенно нападение. Да видим Кръстев сега. Ето още една хубава атака в бяло, но не успяха да я завършат по най-добрия начин. Петков сега комбинира с Георги Михайлов отляво. Много Петков. Боби Петров там отлично се промъкна и бележи нови две точки. 6 на 14 вече. Приполовяваме тази първа част. Определено можем да кажем, че отбора на Политехника влезе много по-добре от своя съперник в двобоя. Така че моите прогнози са, че няма да бъде много резултатен двобой. Нещо от порязъка между 65 и 70 точки, така прогнозирам. Поне да видим дали ще се окажа прав или ще ме опровергаят тотално и двата отбора. Но Георги Михайлов, сега опит за тройка. Не се получи параболата.
Тук здраво единоборство между Михайлов и Трян Димитров. Нарушението е на Михайлов, който вдига рамене. Тук, както се пошегувахме и в снощните два двобоя, ще видим кой как е спазвал на спортния режим през коледните и новогодишни празници. Видим дали има или понатежели състезатели, или са се поддържали форма индивидуално. До тук добре се развила атаката, но стрелбата не бе от най-добрите. Отново в атака Политехника и пак чрез Боби Петров. Много активно започва и той с номер 66. Стамбулиски сега се опита ефектно след паса на Александър Тодоров. Само две резерви имат домакините от ВИС, докато Политехника за малко по-добре в това отношение с трима резервни играчи. Което абсолютно със сигурност бих казал ще затрудни. И без това не можем да искаме от западната Б група някаква супер физическа издържливост. Все пак това са аматьори. А сега и с малката взаимозаменяемост със сигурност ще им е тежко, но показвали са неведнъж, че заслужават мястото си в новия проект на Българска баскетболна лига, която набира все по-голяма популярност. Разбрахме вече, че се гледа и в Италия от колегите от предаването Двоен дрибъл. Надявам се и в други европейски страни да ни наблюдават. А и не само там. Фаулиране Боби Петров ще изпълни. Сега да видим как се справя от наказателната линия. Къса се оказа тук стрелбата при първия опит. Да видим дали ще се коригира при втория. Успя. 15-та точка за Политехника. Но всичко зависи, може би, от най-вече мобилизацията и съпротивителните сили на двата отбора. Димитър Гатев, много важен играч. Да ни кажа, един от най-важните за състава на домакините. Сега Кръстев пропуска. Старае се, той доста под коша. Махялов отново към Петко Петков. И за пореден път Боби Петров от тройката. Стамбулиски, виждате как само се понадигна и успя отново да спечели тази отскочила от таблото топка. Много висок и млад състезател, който надявам се ти първа да наблюдаваме и в повече битки и на по-високо ниво. Много чисто сега игра в защита. Хубав чадър. Прекрасен пас под коша. Не знам защо не го завърши Владимир Петров. Оттенчен пробив на капитана Димитър Гатев. Бе фаулиран той. Имаха далеч по-бързи и по-ефективни опции, но така решиха да изиграят ситуацията. Момчетата в бели екипи. За Александър Тодоров, пето отбор за Политехника. Това не смята предицата на Висъл Фигарване, Димитров на 88, искаме се 7-2 Саров. Ето и двете единствени смени, които имат домакините. Николай Саров с номер 7 и Младен Димитров с номер 88. Гатев, да видим при втория опит какво ще направи. Не успя, но интересен факт, че само за около 5 минути натрупаха 5 отборни нарушения. Момчетата в оранжево, така че към този коефициент вече няма как какво повече да внимават. При всеки фал ще има изпълнение. В тези последни 3 минути на тази първа част. Сега опит за тройка на Петко Петков. Точно така, тройка 7-18. Ето и че и опитният плеймейкър на гостите се разписа в коша на съперника. Прямо можем да кажем силни първи минути за оранжевите, които отново сега взеха борбата, бързо се изнасят
Много хитър пас зад гърба на Боби Петров. Ефектно и Михайлов завършва 20-та точка вече за оранжевите. Наистина, надяваме се скоро да отшуми тази пандемия, да има и публика в залите, да не играят баскетболистите като пред така театрална обстановка, бих казал, макар че там се допуска публика до 30%, но в спортните зали, надяваме се съвсем скоро, много да разрешат, макар и в по-малък капацитет, да подкрепят, тъй като спорта е за публиката. Малко странно с тези празни трибуни. Опита сега хитър пас между двама към Кръстев. Не се получи. Грешката бе на Младенов, който сега обаче много хубаво успя да се реваншира. Върна се, открадна топката. 3-2. Възможност сега за Гатев. И отлично капитана на Визбележ. Нови две точки. 9-20. Уважен играч е Димитър Гатев. 26 години. Тежкото крило. Играл и за съставите и на Микс, и на Засливен. По-малко от 2 минути до края на тази първа част. Самостоятелен пробив на Боби Петров, който се очертава като основния реализатор днес. 22 точки вече за състава на Политехника. Вижте, че до момента няма нито едно техническо прекъсване и съвсем малко нарушение. Изключително коректен двобой. Както между прочим преминават и повечето, почти всички срещи, бих казал. Българска баскетболна лига. Отново Георги Михайлов. Този път прекали с индивидуалния пробив Боби Петров. Крачки са отседени на играча с номер 66. На 23 години е крилото на Политехника. Висок 194 см. Малко повече от минутка и възможност за домакините поне да направят свой точков актив двуцифрен, тъй като тази девятка не стои много добре там за 10 минути игра. По-точно за 9. Имат още минута на разположение. Отново Гатев. Най-креативният играч на домакините. Опит за стрелба от зоната за 3 точки. Днес получлив и бавно, постепенно. Няма да видим тук някакви много бързи изпълнения, макар че видяхме. А сега с номер 13 виждаме и Павел Манолев за Политехника, за първи път от началото на двубоя. Стамбулийски прави заслон там на Михайлов. 3 секунди до края на атаката и каква тройка на Георги Михайлов. Направо избухна тук от доста далечна дистанция. 9-25. Като че ли на шега хвърли топката. Кръстев обаче ето вече по-друго изглежда на таблото. 11-25 след тези две точки на Георги Кръстев, центъра на домакините. Последни десетина секунди и за атаката, и за първата част. Рим ще увеличат ли още предината си, която и без това не е малка Политехника. Боби Петров най-вероятно ще завърши. С сирената буквално, но няма да бъде зачетено. Така първата част между Овис и Политехника завършва при резултат 11-25. Thank you.
видяхте най-интересните моменти от тези първи 10 минути на двубоя между съставите на Виси Политехника. Пряко в ефира на B1B Sport TV, 12-ти кръг на регион Запад, Б групата на тази зона. 25-11 за оранжевите, с такива екипи играят Политехника, като техните съперници в бяло са отбелязани само 11 точки. Най-резултатни до момента са Боби Петров с 9 и 5 борби за Политехника. Георги Михайлов е с 8, Антони Стамбулийски също с 5 и 5 спечелени битки в подкошието. За белите Георги Кръстев с 5 попадения и капитана Димитър Гатев с 3, скромничко за сега, но от сърце, както се казва. И припомням, че първия матч между тези два отбора при около 2 месеца Политехника се наложи много трудно с 65-61 точки. Сега започва доста по-убедително. Дарим дали ще продължи в същия дух. Опит за тройка на Михайлов, несполучлив. Много добър пробив тук. За съжаление, не бе завършен по най-добрия начин от Николай Саров. Не виждам да има промени в стартовите петиции. Още веднъж с много кадрови проблеми явно и с много крехки попълнения от резервната скамейка. Съответно, двама и трима резервни играчи могат да разчитат двата отбора, така че ще трябва да се поизразходват физически. Ето, това е топ реализатора с номер 66, Боби Петров. Къса се оказа тази стрелба от тройката. Виждаме, че малко по-нахъсано започват домакините тази втора част. Нарушение бе извършено сега срещу Ави Митрани. Много интересен баскетболист. Тежкото крило, роден в Израел. Играл за съставите на Ямбол, на Микс. Интересно и за Политехника. Така че е бил съотборник с някой от оранжевите. На 23 години, 194 см. Ави Митрани бележи сега първата си точка с номер 17. И 12-та за своя отбор. Не успя при втория си опит, но пък много добре скочи там Владимир Петров. Отново Митрани. Видя свободния сега Николай Саров, който стреля от тройката. Мал шанс. От тук отново малко надцени индивидуалните си качества. Боби Петров бе това. Топката му бе отнета от капитана Димитър Гатев, който пък не успя да се възползва по най-добрия начин от доброто отнемане, което направи. Така че резултата се запазва. 12-25. Минута и половина от началото на тази втора четвърт. Стамбулийски сега тръгва сам. Но видя, останалия не покрит. Тук е Боби Петров, който бележи 11-та си точка. И разликата продължава да нараства. Продължава и с опити си Саров. Ето сега отново, още веднъж, може би още една тройка ще пробва. Точно така. И пак не успя. Трябва да коригира малко мерника. Но виждате, че създават пространство, не са толкова бдителни. Само при играта в защита има възможност да стрелят, както го прави Георги Михайлов на два пъти. Отново виждате как се изтегля назад. Този път не му се получи, но близко отново бе до попадение. И отново Петров. Много внимава и успява с бързина и с ход мислене напред да пресече вече за втори или за трети път такива доста спорни подавания в състава на съперника. Смяна в състава на оранжевите с номер 8 Александър Тодоров се завършва на мястото на Павел Манолев, който даде своя дан да почине от петицата, започнала двубоя. Добре разиграха тук и отново капитана Гатев. Бележи 14-27. Ако продължават същия дух, така значително по-убедително може би ще стигнат до успеха. Момчета на Янко Янчев. Сега един страхотен пас. Оставения ни покрит в предни позиции. Траян Димитров 16-27. Пет
Петков. Няма много време за атака. 5 секунди до края. И отново Георги Михайлов. И каква тройка пак. Избухва Георги Михайлов с още едно страхотно изпълнение. И той вече е с 11 точки. 16 на 30. Тък му понамалиха малко пасива си. Отново бяха охладени с тази тройка. С номер 88 виждам за домакините. Младен Димитров. Които пак не успяха да развият по най-добрачен начин на атаката си. 6 минути до края на това първо полувреме. 14 точки пред няма за Политехника Б срещу състава на ВИС. Тази среща от регион Запад Б. Четвъртия срещу петия, по-точно петия срещу четвъртия. Тъй като са съседи в класирането и двата отбора. Нарушение сега срещу Георги Михайлов, който е много активен. Тези начални минути на втората част. Пусна при първия си опит Георги Михайлов. При втория обаче няма прошка. 12 точки за него и 31 за тима му. Добре, като така гара разпределително бих казал се намесва там високия Владимир Петров. Още 2 точки за капитана Димитър Гатев. 7 вече за него. 18 на 31. И отново опит за тройка на Петров. Стамбулиски понатисна там Владимир Петров, но той се пак успя да запази владението на топката. И бавничко е темпото, но няма как да имаме претенции за нещо повече, така че нека се насладим и да мислим по-позитивно какво правят момчетата и как дават всичко от себе си. Отново не успяха тук да развият добре нападението. Сега числено преимущество. Михайлов обаче решава да не чака своите съборници. Според мен избърза с тази стрелба от третия точка, но така е преценила в момента. Страхотен индивидуален пробив тук. Не видях кой бе това, но много добре се промъкна между цялата защита в оранжево. Мартин Младенов мисля, че бе. Младен Димитров по-точно не. С номер 88. За жалост не успя да реализира, но добри технически данни. Отново Михайлов, насякъде е той. 14 точки вече за него. Прекъсване за домакините от ВИС. Да, ние им спори играта и през вторите 10 минути. Са тези почивки за двата отбора. Казах ви заради късата резервна скамейка. Всяка пауза е добре дошла, да си поемат глътка въздух и да съберат сили. Георги Михайлов най-резултатен до момента. 14 точки. Бой Петров има 11 за Политехника. За съперниците капитана Гатев е с 7 и Кръстев с 5.
индивидуален пробив на Траян Димитров. Нарушение бе извършено срещу играча с номер 0. Малко работа имат Младен Субашиев и Божидар Йорданов. Двамата рефери в този двубой. Страни ще продължи атаката на домакините с Николай Саров. Също опитен играч, крило на 30 години. Да им дали ще продължи с опити си за 3 точки. Този път посегна. Се отказа в последния момент. Буквално с сирената, може би, една секунда преди края. Решиха да стрелят белите. Отново не успяха. Много нисък коефициент при стрелбата имат домакините и на това се дължи голямата разлика. Сега града, както се казва, след изпълнението на Александър Тодоров. Но пък много хубав индивидуален пробив. Трябва да бъде поздравен точно за така от своите съборници на Траян Димитров. Не само обеляза две точки, но ще изпълни сега един наказателен удар. Провинили се Боби Петров. Топ реализатора на оранжевите. Точно 4 минути до края на първото полувреме. Добра предина за Политехника Б, но предстоят и още цели 20 минути след почивката, така че нищо не е решено. Бележи и отново Траян Димитров. Шест точки за него до момента. Георги Михайлов мисля, че по-голямо внимание трябва да му обърнат, особено за стрелбата от далечна дистанция, както и на Боби Петров. Виждате каква тройка сия на играча с номер 66. И той се изравнява със своя съотборник. 14 точки за Петров. И 21-36. Поддържат една предина от 15 на точки оранжевите. След нарушението Саров ще седне да почине малко, а в игра се връща от починалия Георги Кръстев. И отново Боби Петров. Този път обаче топката си не пожела да влезе, но пък отново е в владение на неговите съборници. О, какъв! Много хубава индивидуална акция тук на Георги Михайлов. Безпрям много чисто обаче. Сега тайм-аут и за щаба на Политехника. Най-вероятно за да си вземат въздух, тъй като едва ли има някакви забележки. Предполагам, че винаги има, но мисля, че много добре се справят оранжевите до момента. Видяхме на забавен каданс последните хубави изпълнения на играчите на двата отбора. Има 3 секунди, трябва да стрелят. Георги Михайлов го прави. Стамбулиски взе борбата, която е вече 7-ма за него. Толкова има и Боби Петров. Имат още 10-на секунди за втори и за трети опит по-скоро оранжевите. Малко странно тук пропис от чиста позиция за Боби Петров. Сега от много трудна ситуация капитана Гатев остана под коша малко.
влезе по-навътре и много трудно бе да завърти топката, но адмирации за това, което направи. Отново Гатев, ето виждате как хитро се протегна и успя да отклони паса. Тръгва той в атака и е фаулиран. 2 минути и половина до края на това първо полувреме. Продължава да е 15 точки предината на Политехника. Точен е Димитър Гатев. Осма точка за него. Не успя пак, но възможност отново за такова от коша. Този път Кръстев е точен. 7 точки за Георги Кръстев. 12 точки става авансът на оранжевите. Не, че е малък, но може и да се опитат домакините в бяло да направят пасива си, поне да не е двуцифрен до почивката. Имат на разположение 2 минути. Отново Гатев там, където трябва. 10-та точка за капитана на белите. И разликата е вече само 10. Младен Димитров опита тази стрелба, но пък ето виждате колко бързо Боби Петров веднага възстановява статуквото с своята 16-та точка. Предпочита да подава най-вече на своите съборници. Високия Владимир Петров прави го добре, но мисля, че може и по-смело да погледне към коша на съперника. Отново Гатев, втора пресечена топка. Страхотен в тези последни минути капитана. И ето, 2 точки. Най-после и за играча с номер 14, който до момента се задоволяваше само с асистенции, центъра Владимир Петров. И отново само 10 преднина. 28-38. Последна минута на това първо полувреме. Нали, Политехника отново ще дръпне напред или ще успеят да се доближат малко повече до своя опонент. Отново трудна позиция. 3 точки отново за Георги Михайлов. Не спира да наказва съперника. 17 точки за Михайлов. 28-40. Сега отлично изпълнение и за домакините. 31-40. Ще успее ли Траян Димитров да стигне топката? Да, прави го. И нови 2 точки и за него. Браво, браво. Много силна втора част за играча с номер 0 за домакините. Ето само 7 точки вече разлика от 15. Виждате колко бързо така успяха да се активизират или пък понамалиха малко оборотите. Оражавайте в крайна сметка. Първото полувреме между съставите на ВИС и Политехника бе приключил при резултат 33-40. Така че завързва се отново интригата. След кратка пауза отново ще се върнем в столичната зала Триалица да проследим и второто полувреме на този интересен двубой между отборите на ВИС и Политехника Б.